Следва изпълнение на Лъчезара и Николай Тончеви от град София. Карлово, на край градчето, син очакван се родил, по-задъсно момчето, кръстено с обова сил, дягоне от манастира, тръгнал по-света широк, тунят е пътът на спирал и за той е ловки скок. Ти, апостоле, бездомен, миг покойно пожела, неумолен, храбър, скромен, лик за градове села, омняжа свободата на народа, мъченик, остан жив сърцата, българин от най-велик. Живял преди много години в България славен герой. На милата наша родина обрекал живота си той. Нарекли го Левски, защото по-лъвски бил силен и смел. Безстрашно се борил със злото, след себе си всички повел. Апостоле, от теб се учим всички. Апостоле, ти пример си за нас. България за теб била е всичко, България е всичко и за нас. И не се прекланят децата на Левския пред подвига свят. За апостола на свободата сме горди пред целия свят.